Михаил Якимов! Наскоро аз Михаил Якимов ще се изляза за този игра от моят таблет и играе моят приятел. Това е един ден, той успя при нас. Добре, че си имахме диванче. Той сега се играе на таблета ми. И сега ще ви покажа от вчера какво той направи. Не, аз какво направих. Както виждате, това е скришна зала. И как ще влезнеш в нея? Прак ли бе? Добре, как ще влезнеш в нея? Еми, щупвам това. И както виждате, всичко е умарлушен в това. Да чакай, що не? Там, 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 жълт килим. Оле. И виждате, че съм се постарал. Аз да си кращам така в тинктейбъла. Второ, че слагам работната маса. Сега той се появи тука. Работна. А тук е отиде изчезна. Крафтинг тейбъли той сложи. Факли аз сложих. Юпи! Добре. Този епизод няма да е за това. Този епизод ще бъде за... Какво? Как да го кажем? Малко така. Да мога да си изправя. Този епизод ще бъде за... Добре. Той е оцеляващия режим без колади. Да, къде е много. Защото командите са някакъв нещо страна. Някой ме пука, че аз имам себе. Окей. Този епизод ще се развиваме много за един ден. И това точно. Изобретателен свят. Да. Включено, бонусът да изключен. Майка ти стара. Готово. Той ще казва на шия. Ще бера Не говориш на мен, нали? Не. На мен говориш? Не. Вупи. Както виждате, аз си направих едно много яко светче, което ще покаже за моите експерименти. Правилно. Добре. Какво е това голямо дърво? Първи път видео. Ама ти не. Първи бе! Рваш ме клипа! На кой говориш? На толкова стъпки. Вите? Да. Какво прочете? Не, какво? Майка му сигурно наистина е стара. Ми пука. Не, дървото! Щупи се!
Godfather. Обикновената воля. Добре, бе. На кой го викаш, бе? Томов. Не, бе, ти си Томов. Тромов. What the fuck in the morning? What the fuck in the morning? Не мога да спя глупавите. Знаеш какво? Аз съм много добър. Аз направя от сега най-доброто си изобретение като беше вчера. Венека. И това. И редко. Добре. Това са много яки неща, което знам. What the fuck? What the fuck in the morning? Какво е това дърво? Тъмно е проклетата потъна. Какво е това дърво? Как го взе? Как? Значи почваме. Не трябва едно гладко място, за да мога. Ей там. А майка ти къде работи? Там прави чашите, прави печати, визитки. Окей. Той ме пита, мама, къде работи? Я сега ви казвам. То първоначално се правеше така. Чакай, така. Когато всичко няма да е чак толкова бавно. Все пак е машина. Велики нашия войник. What the fuck? Казва се motherfucker. What the fuck, бе? Той не знае какво е motherfucker. Той знае какво е за motherfucker. What the fuck се казва. Първоначално. Велики нашия войник. Велики. Добре. Сега ще ми трябва това. Но то Велики нашия войник. Поправи, бе.
А ти що не строиш къщи? Защото аз си строя машини. И затова не строя къщи. Дай сега снимам и строя машина. Да. Тази машина. Това как се дига? Shit, motherfucker. What the fuck? Да му проклето, що не знаят хората тая дума. You mean shit, motherfucker. Motherfucker нещо какво значи? Откъде да знам, бе, тази проташка дума. Motherfucker да ти не ти го май. Да ти е еба на ум. Еми, какво означава? Мъкни, бе! Докато снимам клип няма да говориш. Едно, тук ми трябва. Май. Имам само два бона. Яйнито можем да си вземем. Ако се вкачме. Пистер, окей. Пистер. What the fuck? Okay. Oh, dat is het lastig. Wist? Zo. En wat echt.
What the fuck? Така. Фана, ток ли е, бе? Чак. Ето... Само не. България. Ето. Нали, нашия двойник? Това ще го ма. Айде, нема не. Маля не го днеска, нали? Айде, хората трябва и те да се оправят, айде. Мишо и Тръгват ли си? Да, защото не е учил Николайчо. Няма да Гаси и това и без да се обясняваш. Защото друг път няма да има. Айде. Чуваш ли? Чуваш ли какво ти казвам? Ама аз не имам клип сега. Николайчо. Имам клип, който ще го кача в YouTube. Добре, той ще го види после. Не говоря, че ще го види. Трябва по-бързо да тръгвате или по-късно. Тръгвате ли? Тръгваме, защото не е учил. Няма далеч. Не ето колко високо скачам, бе, хора. Може...
снимам клип. Да, вижте как става клип. Какво правиш? И това беше от мен. Вижте каква машина зададохме. Вижте, приятели. Гледайте каква машина. Сега ще да разваля TNT. И да видим до другия път.